И какво става, хора? Аз съм Слави и добре дошли в днешното видео. Днес, драги дами и господа, ще си поговорим за нещо уникално, нещо величествено и в същия момент нещо много опасно в грешните ръце. И това е именно интернета и свободата на интернета. Но естествено, преди да започнем с това, да изразя своето мнение по казуса ни за днес, не забравяйте да харесате това видео. Да се абонирате за канала с камбанката, да коментирате какво ви се гледа и да напишете в Инстаграм и в ТикТок за допълнително съдържание. А сега и към същината на клипа. Естествено, всеки път, когато правя на такова видео, се обосновявам защо всъщност решавам да говоря за това нещо. Лесната ми обосновка, драги дами и господа, както и 90% от случаите са тапанарите и наличието на такива. Да, последно време интернета от свободното пространство, което е и което, за което всички го харесват, взе малко да се изкривя, поне според мен. Така, какво искам да кажа? Какво искам да кажа с това? Нали, естествено, няма как да кажа, че трябва някои хора да нямат свободен интернет и нещо подобно, защото ако нямахме свободен интернет, аз нямаше да мога да правя това, което правя в момента. Нали? Естествено, не мога да кажа на никога да му забраня да ползва интернета. Но, апелирам да почнем да ползваме и мозъците си, и интернета. Нали? Едновременно да работят и двете. А не един път да работи едното, другия път да работи само другото. Нали? Ако работят заедно, мисля, че сме добре. Така, естествено, аз много бързо се афектирам от някакви неща, много при сърце ги вземам, което няма никаква логика, на света. Естествено, най-голямата простотия, която показва свобода на интернет пространството е TikTok. Аз почнах да се обърквам с тези лайфове. Наистина почнах да се обърквам с тези лайфове. Първо, цъках ми по екрана. И го правеше всеки трети, който има 1000 последователя, май някакви такива неща. Не зная. Стигнахме до това, толкова да са гладни хората и да имат право да правят каквото си искат в интернет пространството, че играят Майнкрафт и редат купчета. И хората, пращайки им някакви розички, сърчета и some bullshit, да могат да им чупят нещата. И гола, който на целите, които си поставят, са след 5 игри, след 5 победи или каквото и да, лягат да спят. Що ни спите, бе? Ко прави? Защо? Кому е нужно това изпростяване? Някой моля ми обясни. Защо? Другото, което много ме напряга, свободата на интернета. Нали, тук ще си говорим, може би, основно за социални мрежи. Фейсбук постове. Човек. За мен лично Фейсбук е вече, може би, как да го кажа, възрастната група, която да консумира Фейсбук. Е 35+. Аз така го виждам. Според мен е по-адекватно и нещата, които се споделят във Фейсбук, са по-насочени към тая целева група, към тая възрастова аудитория. Нали, не виждам как едно 15 годишно ще влезе във Фейсбук и какво ще прави там. Нали, при наличието на Инстаграм. Нали, и на тоя кичур тук. Та-да. Обаче, въпреки че трябва, нали, според мен това да е целевата група там и това да е масата от хора, използващи Фейсбук, о господи, какви тапанари има и как си качват каквото си искат. Започваме естествено с групите за катастрофи. Така, по принцип, и аз ги намирам за доста полезни. Нали? И съм в такава група. По принцип, рядко я проверявам. Рядко влизам да проверявам, но съм в такава група, нали, във Фейсбук. И като цяло е полезно. Обаче, естествено, поради наличието на свободен интернет и това, че всеки може да качи какво си поиска, о боже мой, колко много тапанари има там. Те са качват. Как, кой как спрял, на къде спрял, само и само да се псуват.
само и само. Той качва най-голямата простотия само и само да го видят и да стане кавга в коментарите. Кому е нужно това? Защо трябва да го правиш? Защото можеш. Защо? Какъв е отговор? Свободният интернет, пак казваме, много хубаво нещо. Уникално. Позволява ти да създаваш съдържание. Позволява ти да правиш пари. Нали? Много хора правят вече пари от интернет. Позволява ти да си набавяш информация от няколко различни източника, без да трябва да правиш нещо, кой знае какво за нея. Обаче, е, това е, че както е толкова свободна, става страшно. Защото всеки втори почва да качва каквото си поиска в интернет пространството, да изпростяваме значително и въобще да не се влага никаква мисъл в нещата. Естествено, не мога да забраня свободното използване на интернет. Бих ли го направил? Fuck yeah. Ако трябва да бъда честен, бих наложил някакви рестрикции, някакви ограничения към това как да се ползва интернета. Ови не мога. Мамка му. Но, да, ако има как да намалят тапанарите вътре, ще е много хубаво. Ако не, се разрева. И да, така че трябва много да се внимава в използването на интернет. Нали, все пак трябва да съм получителен тук. Много трябва да внимаваме да използваме интернета, къде влизаме, какво цъкаме и какво правим. Защото е това и другото, че както е свободно, естествено имаме и наличието на хакери, насекоми, коне, троянски, ретракийски, гръцки, какви са сетите. Червей, дракони, змьорки, пак има. Поред налично това, че всеки мове в нета е да види всичко и да използва всичко и да качи всичко и да прави каквото иска. Но не е за всеки. Определено не е за всеки. Аз лично не го намирам окей, нали, да можеш да... Да, изрази си мнението, окей, нали, аз правя също в момента в YouTube видео, нали, да го качвам в Facebook. Човек, Facebook, извинявай, не мога да се абстрахирам от това. Facebook постовете на някакви хора. Абе, влага, то не се влага мисъл, мен ми е ясно, ама каква е крайната цел на занятието, ме интересува. Каква? Нали, като напишеш пост, уж насочен към някого, без да го адресираш към него, само защото можеш, а не да си решиш проблема по адекватния начин. Объркан съм. В TikTok-а ретим купчета, за да спим, защото можем и някой кой ни каже. Да. Не знам, свободния интернет, както е уникално нещо, някой път обаче става страшно. Определено. И да. Това е моето мнение. Трябва на някои хора да им бъде забранен интернет. Това е. Финално. Просто интернета не е за всеки. Свободният интернет направо става страшно. Ако се освестят малко и отново се върнем на едно DRG преди 8 години примерно, което си беше и като си ползвахме интернета, всичко ще е точно. Ако ли не, ще наудари астероид поне в някакъв момент. Сигурен съм. Вярно. И да. Напишете ми, аз не съм препаткал. Естествено, може аз съм откачил вече тотално. Съм се ударил в някой стена. Споделете вашето мнение за това, което аз дазих. За свободния интернет, за наличието на Facebook. На хора, пишещи Facebook постове и хора в TikTok играещи блокчета. Надявам се това ви е харесало, ако е така, ще се не забравяйте да го харесате, да се абонирате за канала с камбанката, да коментирате какво ви се гледа, да ме следите в Instagram и в TikTok. Както винаги, аз бях Слави, следващия път и чао-чао!